Здравейте хора, днес ще снимем един клип на бос на клиповете. Само минутка. Ако някой иска да гледа, запише боса на клиповете. Много клипа за идиотите, тапаците, да пишат зли коментари. Едно ще ви кажа, чай сега да ги прочета всички букуци, които не знаят откъде са. Половината играят в Майнкрафт и са някакви лумпени, де стоят по 30 часа на ден на компютъра, въпреки че няма толкова за нормалните хора. Значи Алекс, Евил Плей, БГ, Дино, Чонов, Сейсен, Венелин, Генин и Георгиев. Всичките букуци, едно ще ви кажа, ще правя по 10 клипчета на ден, ще правя, ако ще по 20, само за да ви дразня. Скрийте се, вие горете в кофа, горете, разбрахте ли бе? Толкова сте жалки и тъпи, толкова сте прости, че не знам какво да кажа даже за вас, бе. Знаете ли колко сте тъпи, бе? Ето, казвам го пред целия народ, ако ще президента да ме гледа. Вие сте едни тапаси, които не знаят с какво да правят, разбрахте ли? И никога няма да ме спрете. Ще правя по 40 клипчета на ден. На месец ще имам хиляди гледания, само защото съм направил 100 клипчета. Разбрахте ли? Не ме интересува нищо за вас. Пишете си, ако щете 100 коментара, пишете зли. Знаете ли колко сте жалки? Повтарям го за трети път. Жалки сте, жалки сте, жалки сте. Тъпи сте и сте жалки. Едни идиоти, дет не знаят. Видяхте ли го? Викам, че ние сме идиоти. Мисля, че той е такъв. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в следващия ми клип. Опаля. Какво става, хора? Аз съм Тишински и днес ще реагираме на ето това прекрасно лице. Добре хора, този клип ще бъде за днеска. Абонирайте се за мене и чао!